Без вина. Джеймс Бюканан. Лекция 15. Оправданието и делото на Святия Дух. Духовната промяна в живота на вярващите, която е наречена ново създание според 2 Коринтини глава 5 стих 17 е дело на Святия Дух. Погрешно е да се смята, че оправданието зависи от неговото дело в грешника. Както вече видяхме, оправданието зависи от живота и смъртта на Христос за грешника – Важно е тези две действия да не се объркват. Понеже оправданието зависи от делото на Христос, което е приключено, нашето оправдание е толкова завършено, колкото винаги е било. Ако то зависеше от продължаващото действие на Духа в нас, нашето оправдание още би било незавършено, защото работата на Духа в нас все още не е завършена. Трите лица на триединният Бог са единодушни за причината за спасение на грешниците – но писанието също посочва, че всяко от божествените лица поема тежеста на различни части от този план. Отец е описан като любещ изкупените и този, който изпраща сина да бъде техен спасител. Синът е описан като идваш да извърши волята на отца и да понесе нашите грехове на своето собствено тяло. Духът е описан като пратен от отец чрез сина да свидетелства за Христос, да убеждава за грях и да обитава във вярващите – затова трябва да разграничим това, което Христос е направил за нас, от това, което Духът върши в нас. И оправданието се получава от делото на Христос за грешниците, както видяхме. Действието на Духа е толкова необходимо за нашето спасение, колкото е и делото на Христос, както четем в Първо Коринтени глава 6 стих 11, но двете служат за различни цели. Христовото дело ни примирява с Бога, като отнема нашата вина и ни дава нова правда. А делото на духа всъщност променя нашата воля и ни кара да се доверяваме на Христос и да го следваме. Ако се оставяше на нас, ние, бидейки мъртви в греха, никога нямаше да се обърнем към Христа. Христос осигурява нашето спасение. Духът отнася това спасение към нас. Делото на духа е да носи свидетелството за Христос. Както четем в Йоанн глава 15 стих 26. Затова делото на духа не е да доведе до нашето изкупление, а до резултатите от изкуплението, които вече са подсигурени чрез Христос. То е свидетелство, а не причината за нашето оправдание. Макар да е вярно, че делото на Христос и делото на духа се различават от части в целите си, те не трябва да се разделят едно от друго. Никой, който е оправдан, не може да пропусне да се обнови. Никой, който е обновен, не може да пропусне да бъде оправдан. Така в живота на всеки, повярвал, идва моментът, дали съзнателно или не, на преминаване от смърт към живот. При това положение, оправданието на вярващия и духовното обновление съвпадат по време. Духът използва заслугите на Христовото дело за грешника и в същото време поражда в този грешник нова надежда и любов към Христос. Ако се запитаме, как може святият Бог да даде духа си на грешник, който още се грешава? Или пък, как може Бог да оправдае грешник, към когото духът не може да отнесе христовите заслуги? Кое е идва по-напред? Можем да си отговорим, припомняйки си, че Божиите причини за милост към избраните са вечни. Неговото намерение винаги е било да ги оправдае и да ги обнови. И така, и оправданието, и обновлението са дарове на тази вечна благодат – и двете се коренят във вечното Божие намерение. Затова нито едно от тях не е с по-голямо предимство пред другото.